Здравейте! Искам да поздравя всички колеги с празника на полицията. Това е една благородна професия и за си полицай бих казал, че е призвание. Искам да пожелая на колегите да са живи и здрави, много успехи в личен и служебен план и все така отлично да си вършат работата, която е, пак казвам, много благородна. Много благородна. Системата съм от 93-та година. Знам. Пак ви казвам, това е за мен е призвание. Не е просто професия. Така съм свикнал вече с нея, че много неща, много лишения са ми, не само аз, всички колеги, лишения и в семейен, и в личен план, защита на гражданите, на хората. И много случаи са. 90-те години, 2000-та година имаше, знаете, взривове, имаше много жертви, самоделни взривни устройства, които почти съм разследвал. И така най-яркият ми спомен е атентата на летище Сарафово, който моят екип, в който участвах, така съвсем за кратки срокове успя да установи лицата и да се стигне до осъдителни присъди. Като имате предвид, че едното лице от Франция, другото от Австралия, третото от Канада, от трети краища на света. И колегите се справиха блестящо по този случай. Но това не е само това. Много са. Ами, в момента гледам да не се отдавам много на емоции. Гледам да си вършим работата както трябва, по закон. И хората да са доволни от нашата работа. Това е най-важното. Виждате ли така благодарности? Да, виждам. Имаме много поздравителни писма. Дори в момента, вчера пристигнало писмо от ЦИК, така честите поздравявате с написали са перфектната организация, която сме създали и сме им помагали по време на изборите. Именно това ли е работата, която винаги сте искали да работи? Да, винаги това е работата, която съм искал да работи. От дневния ред искам да попитам за отлагане сме за плащата на МВР. Не мога да ги коментирам. Това е вече решение на правителството. Това е правителството? Не. Вече ли Ами изборите, да, изборите според мен минаха много добре. Ние така доста, пак ви казвам, имаме поздравителен адрес, доста добре свършихме работата. Имаме 19 досъдебни производства на общо 111 сигнала, които сме получили в област Бургас. Имаме задържани 16 лица за 24 часа и 151 предупредителни протокола. Колеги, благодарим. 10 часа е, трябва да започнем с официалната церемония.